Господин министър, кажете ни, кои ще бъдат следващите мисии на българските военнослужащи? Ние в момента участваме в, мисля, че пет мисии. Най-голямото ни участие в KFOR, в Косово и Алтея, в Босна и Херцеговина. Но имаме участие в други страни, включително в Ирак и към момента. Това, което се дискутира, е евентуално да се присъединим по някакъв скромен начин към операцията в Червено море и Аденския залив. Знаете, че България е една от страните най-пострадали с кораб с български капитани, помощник капитан, капитана още е на кораба, хутите го държат. И другия кораб, който е български кораб руен, плава под малтийски флаг, който е пък в Сомалия. Там предполагаме, че е отвлечен някакви, може би ислямски фундаменталисти, по някакъв начин са свързани тези пирати. Така че, въпреки че не сме морска сила, ние имаме пряки интереси и ще търсим по някакъв начин да допринесем към тази операция. Готови ли сме за такова участие? Да, готови сме. Може да изпратим щабни офицери, ще видим какво друго. Информация обменяме и към момента. Така че, да, държим връзка постоянно там, за да видим какво е състоянието на нашите сънародници, дали могат да бъдат освободени. А знаете, че помощник капитана беше пуснат и един от моряците на Руен също беше пуснат. Така че имаме някакви резултати до момента. Имате ли поискаме помощ от някъде, за да бъде осигурена тази операция по-добре? Не, тя помощта няма да е специално за нас. Това е много голям проблем въобще за корабоплаването. Така че най-големите сили, Съединените щати, Великобритания, Япония, Австралия и други страни, там, и много европейски страни, между прочим, участват лично с бойни кораби в тази операция. И тя е въобще за сигурност на корабоплаването, против тези терористични действия, против пиратството. Каква е информацията за останалите членове на екипажа? Какво се знае към момента за тях и на двата кораба? Доколкото имам информация последно, те са в добро състояние. Но все пак Министерството на външните работи следят основно и параходството следят и поддържат пряка връзка с тях. Задоволителен ли е бюджета за българската армия следващата година и позволява ли той да бъде изпълнен онова, което е заложено като придобиване на нова техника? И модернизирането. Да. Ние сме доволни, тъй като и сегашният кабинет продължи по плана от 2018 година за нарастване на разходите и през текущата година спазихме този план, даже с леко превишение беше при планирането и за следващата година планираме малко над 2% от брутния вътрешен продукт за отбрана. В следващите години минимум 2% ще се поддържа, такава е бюджетната рамка. Имайки предвид, че в продължение на повече от 30 години имаше много малко инвестиции в отбраната, за 2-3 години няма как да наваксаме, но мисля, че това е едно достойно, така и много сериозно ресурсно осигуряване. Въпросът на моя екип е как по най-добър начин да използваме тези растящи ресурси. Имайте предвид, че дори 800 милиона от година на година повишение на бюджета въобще не е тривиална задача как те да бъдат изразходвани по най-добрия начин. Кои са приоритетните проекти за модернизация и за придобиване на новата техника и кои в следващата календарна година очаквате наистина да бъдат изпълнени, господин министър? Трите големи проекта вече вървят. Има договори по тях, изпълняват се в различни фази. Последният от които е в сила от 15 декември тази година, когато направихме първото плащане за машините Страйкър, които най-вероятно ще дойдат една част от тях тук в това поделение. Освен това, сме много близо до сключване на договор за модерни 3D радари, които са изключително важни. И следващите проекти вече, които са приоритет, това са системи за противовъздушна и противоракетна отбрана, изграждане на инфраструктура, която е необходима за функциониране заедно с нашите съюзници. Другия е за дивизионен щаб, национален дивизионен щаб, комуникационно-информационна система и продължаване на инвестицията в сухопътни войски. Тъй като страйкерите ни решават всички въпроси, необходими за едни модерни сухопътни войски. Там има още артилерия, ракетни системи за залпов огън, системи за противовъздушна отбрана и някои други. Но това ще стане през годините. Нито един проект от такъв размер не започва и не завършва в рамките на една година. Благодаря. Обществената поръчка с дроновете докъде стигна? Две обществени поръчки имаше и на какъв етап е модернизацията на летище Граф Игнатиево? Граф Игнатиево работи, изпълнява се дейности по график, така че към момента, в който дойдат
самолетите, което е в края на първото тримесечие на 25-та година, всички обекти да бъдат готови и да бъдат сертифицирани. За дроновите имаме няколко различни проекта, има доста дронове вече в нашата армия. Може би имате предвид тези два, които бяха сключени договори тази година, с тази годишния бюджет, т.е. предвидения бюджет за тази следващата година, а доколкото съм информира, се изпълняват. Те са отново за сухопътни войски, два класа различни системи дронове. Общо взето ще инвестираме доста в бъдеще в дронове, в разработване въобще на нови решения. Тази програма за инвестиции, която беше приета от Министерския съвет и е внесена в Народното събрание, предвижда нарастващ дял на разходите и за научни изследвания, развойна дейност, т.е. ние да може да развием така уникален капацитет в определени ниши, който вероятно ще включва и дронове, и изкуствен интелект и подобни системи.